И какво става, хора? Аз съм Alcock69 и това е 6-ти епизод от New YouTube Survival. Ще да се хвърля в лавата. Добре, това не интересува. Искам обсидиан. Така. Копкаме. Така. Така. И копая 4 или 14 обсидиан. Така. Копая. Добре, това е диаманта. 3. Четири. Така. Вземем 4 диаманта. Така. Как да спим? О, шит! Не бе. Ти сериозно ли? Така мандиш. Не знам нормално. Нали? Не мога да ударда. Опича, ще да умра. Добре. Тук се стреснах, когато ми наби на третия път толкова много демидж. Се стреснах. И викам край, аз съм мъртъв. Така. Добре, тук виждам един приятел, който ще трябва да загине. Влязах му в главата и така го... Дейци ли, бе? Не! Та мамна са, где съм бутон да ям и то ми отвори с капалата печка. Ела ми, бе! Искам да се айтамите. Не! Как ще направя първото се умира? Добре, не е станало нищо фатално. Добре, нищо фатално не е станало. Как ще загубя? Тук да дойдеш тук. Добре, ето, направихме сайта ми ти. За да се надявам да не умра от Чичо Крипър, защото при него е по-гадно. Така. Убих Чичо Крипър. Как забискам с него? Искам едното айрон, искам и малко дръвце. Е така да има. Така. Добре, така. И да обсъдим го прибирам. И те смучка и прибирам това и това. Да ходим при скелетчо. Добре, това гръмна. Няма да ме целиш, бе. Ей. Добре. Браво, зомби. Така, лук мисля, че пусна.
Видя ми се... Не. Стори ми се, че има лък. Добре, така безброй много ши, защото има много големи шансове да умра. Или ви да умрете, ако играете Survival. Чувам зомби. Това е нашествие, видях една крава. Това е нашествие от зомбита. Мамо! Добре, няма се стряскам. Удрям. Отзад мене! Кой? Те не останали. Откъде излязаха толкова много, бе? Тук спаунер ли има? Лагна ми за секунда. Умрете, бе. Гадини. Добре. Изведнъж някой как ми удари отзад. Аз смисъл, как? Много се сплаших. Намерих май 2 крави. Което ми е достатъчно да се направи ферма от тях. Добре, откъде идват ти, бе? Не, много станах ти. Добре, мога ли? Кажи ми, че мога. Добре. Кажем, че... Добре. Айде, горете. Гадини такива. 4 кирки. What? Тебе остане тук. Да отида да видя кравите колко са. Да сега виждам... Охо, много са. Ти как ме удари, бе? Защо за Бога? Shit. Добре, това не ми е взело айтемите. Тук има много крави. Като има напредит много, ама наистина много крави. Това е фейл епизод. Намерих диаманти и първите 2 умирания. Така, кирка. Така по-точно. Лопата. Къде ми е другата лопатка? Добре, ето я. Така. Хранти тук. Храна, купчета, стрели, дървото. Кол, вода. Буклици тук. И така. Добре. Тази ферма накрая няма ли... къде съм? Добре, ето. Тази ферма, която направих, няма ли поне да израсне нещо от нея? Бом ми умоле. Да, имам. Имам кокали. И ще направя 6. На тебе ще сложа. На тебе. И на тебе. Така. Обирам ги. Така. Мисля, че кожа трябва да имам. Добре, това мисля да е за този епизод. Аз бях Алкок 69. Дайте палец нагоре, ако ви е харесал. Ако не ви е харесал, разбира се, палец надолу, дизлайк. Коментирайте, гласувайте и до следващия път. Бай-бай!